Vær forsiktig. Бъдете внимателни. Бъдете внимателни. Kjør forsiktig. Бъдете внимателни при шофиране. Бъдете внимателни при шофиране. Kan du oversette dette for meg? Можете ли да го преведете за мен? Можете ли да го преведете за мен? Chicago veldig forskjellig fra Boston. Чикаго много различно от Бостън. Чикаго много различно от Бостън. Ikke bekymre deg. Не се притеснявайте. Не се притеснявайте. Alle vet det. Всички го знаят. Всички го знаят. Alt klart. Всичко е готово. Всичко е готово. Utmerket. Отлично. Отлично. Fra tid til annen. От време на време. От време на време. God idé. Добра идея. Добра идея. Han liker det veldig. Много го харесва. Много го харесва. Hjelp meg. Помогнете ми. Помогнете ми. Han kommer snart. Той ще дойде скоро. Той ще дойде скоро. Han har rett. Той е прав. Той е прав. Han veldig kjedelig. Той е много досаден. Той е много досаден. Han veldig berømt. Той е много известен. Той е много известен. Hvordan har du det? Как сте? Как сте? Hvordan går det på jobb? Как върви работата? Как върви работата? Sample complete. Ready to continue?